Добър ден на всички! Днес ще довършим нашия STEM урок за мравките. За първи път правим цялостен цикъл такъв на STEM урок. Запознахте се с книжката, която ви представих за мравките, за интересните неща, които научихте. Всяка от вашите групи ще представя след малко. Аз искам само така да насоча вниманието, когато разяснявате това, което сте разбрали. Искам да се концентрирате върху най-интересната част, най-запомнящото и завладяващото от живота на тези насекоми, защото, както разбрахте от книгата и от някои групите, които ще ви разкажат, животът на мравките и тяхното ежедневие е оказало влияние върху нас. И можем да кажем, че мравките са един пример за нас, хората, поне аз така смятам, за комуникация, за семейно разбирателство и това как, ако ние ги отделим, те не могат да съществуват. Нали така, Теодоре? Убедихте се с това. Така, групичките ви бяха, имаме първа група анатомия на мравката, тук са Крис и Галя, Теодор, Димана и Магдалена, очакваме ги. Видово разнообразие на мравките, мравешкото семейство и подземният град с неговите интересни моменти, които ще ни разкажат Теодор, Алев, Димитър, Наско и Мартинес. Няма да правя повече. С кого ще започнем, за да мога да представя работите. Да започнем с анатомията, предлагам аз. Нали така? Добре, да заповядат при нас Галя, Криси, Теодора, Димана, Магдалена и с техните задачки. Аз ли да ви командвам книжката или вие сами? Криси, служи си. Димана е лана само, който ще говори, да остане напред. Слушаме те. Ако иска един да дойде тук, да се мести, вие знаете кога. Добре, аз ще местя. Препревистваме. Сега ще представим презентация за анатомията на мравката. Ще ви покажем устройството, причини, които се причисляваме към подклас крилати насекоми, различни покрили, мравките в природата. И да научите за тях. Да. Оставете си телефоните и се гледайте на дъската. Това е грозно, което правите в момента. Листи може, но не и телефоните. Сега ще разкажем за устройството на мравката. Мравката е насекомо с древно тяло, тънка глава и талия, също така има 6 крака и две твърди чупищи сантинки, добре оформена глава. Очите на мравката са разположени в горната част на главата. Също така някои мравки са слепи, други имат просто очи. Развиващи единствено сенки и движения. Освен сантинки и очи, мравката общува изключително чрез феромони. Тези вещества се изпускат от големите жлези и остават за другите информация, която служи едновременно за личен документ и пълно описание на околната среда. По този феромон другите разбират пола, касата на мравките и сигнал за заплаха, маркирана писта за храна, вода и кровен картон. Сега ще ви разкажем за причината, към която трябва да се причислява към подклас крилати насекоми и различни спекули. Мравките са древни, много древни насекоми, също така и близка родина на осата. И поради тази причина някои мравки имат криле на... Поради тази причина някои мравки имат криле. Спекулите са
голям разлик на насекоми, много от тях живеят в големи семейства с сложни структури и взаимоотношения. Птиците, пчелите и мравките спадат към този разлив. Женските мравки, преди да се отложат, имат проблем след това, където падат и отиват да снасят в въпросите. Мравките в природата, наред с други неща, мравките са незаменими в природата в следните признаци. Мравките не само ядат други насекоми и родители, но също така и по-големи мъртви животни, контролирайки популацията и рециклирайки мъжата. На някои видове мравки допринасят за формирането на хумус, подготвянето, подпомагат развитието на... Галя, хайде да разкажеш това, което сте разбрали. Давай. Ами, те живеят на групи в природата. Хранят с различни насекоми. С по-големи животни. Какво консумират тук? Какво си ми показва? Тук се показва как те стоят с ябълка, как се... Това е остатък от ябълка, която най-вероятно някой подобен на вас е хвърли от двора в градинката най-вероятно. И какво правят ябълките? За вас е отпадъчна част от ябълката, а какво правят мравките? Те я доизяждат. Какво друго си събират в тези свои мъргоняци? Какво се хранят мравките? Те се хранят с най-различни продукти от храната и... Или те, можем ли да кажем, че почистват след нас? Да. Та дори от дома в кухнята. Това, което е паднало, докато се храните под столчето и масата, кой ще го изяде, ако не го изчисти мама? Някой мравка. И за нея това е какво? Истинска храна и е животоспасяваща храна. Това не означава да цапате всеки ден, нали? Да. Така, можем ли да обобщим какво всъщност е анатомичното устройство на мравка? Криси, това, което си не направим. Как можем да различим като цяло по устройство насекомите? Насекомите по устройство. Кои две неща трябва да наблюдаваме? Дали тялото е разделено на? На три части и на... Покажи ги. Главичката, тялото и дъхането. Глава, гърди, коренче. И кое е другата категория, по която ги различаваме или ги причисляваме тези животни към клас насекоми от тип членестоноги? Защото тя има разделение на членове. Добре, те затова са тип членестоноги, но защо са към насекоми? Защото Имат какво? женските имат крила. Тя е... Да се отдух. Добре, какво е характерно за насекоми? Трите двойки и крайници, защото ръкообразни и паякообразни. Ръкообразни имаха 5 двойки, паякообразните имаха 4 двойки. А характерното за насекомите е ясно различимите 3 части глава, гърди, коренче и 3 двойки и крайници. Добре. Така. Имате ли още какво важно да ни кажете за мравките и за връзката с здравето, с свои думи с едно изречение? Кое по-точно от мравките използват козметиците, дерматолозите, та дори хората, когато имат някакъв проблем?
Сега ще ви разкажем за връзката между мравките и здравето. Мравките са освен за дома, освен дом за мравките и място, където те могат да съхраняват храната си, но навън могат да окажат влияние и на здравето на човека. Те се използват за мравчина кисина и подобни съединения, специализирано поведение, за да намалят натоварването си с някакви паразити. За разлика от естествено синтезираната в мравките киселина, произведена от химическата промишленост, причинява нараняване и е фатална при висока концентрация и доз. Лечебните свойства на мравуниците е един от начините да бъдете здрави през цялата година, да пустите мравуна храната на човека, да го разпъркате и да дишите. Изпаренията от мравчната киселина, отделена от мравките, този метод е изключително успешен и за лечение на епидема и за кушан нос. Добре, благодаря ви. Имате ли въпроси?